е супер любо. 800 кг сух канабис откриха криминалисти в ниви, собственост на възрастни хора от Петричкото село Скрът. Марихуаната е иззета. Задържан е 68 годишен собственик на един от имотите, в момент в който се опитвал да укрие две брезентови плътнища пълни с канабис. За последната година при полицейски акции в района на Петрич са открити и иззети близо 2 тона от наркотик. И колко те видя по Витушка, брат, с много пари, ще ме гледаш да продавам в Range Rover-и. Бельоза мацки, слушат хаус и носят сайси адски, да не се види кой е на лайсни. Паля си голфа и отивам в ките, на барма не давам бакшиш и ми е обиден. 20 години, брат, на този свят играя карти, от амфет не мога си купиш Астън Мартин. Две курви спорят за мутра, напръскани в Шанел. Той е дебел. Той не е дебел. Той е дебел. Батко ти е плеймейкър, а ти си турбо умрела. Кризер. Ей, тия дето чакат да влязат изглеждат лесни. Да бе, не съм фен на Елвис Пресли. Може